ръжеце, обувата на се, пива, трябва шампион и си гиво. Кучи ми, море, вече ме обичаш, и никога не бъде, не го изличаш. Спира, духа ми, съвето пори, как ми плуваш, и аз ми се обичаш. Баба, ей, се да танцува, баба, ей, който да целува, баба, ей, душата ми плува. Той се бави две години именно заради пандемията, защото издателя ми отлагаше. Айде 3 месеца да минат, айде 6 месеца. И накрая ми каза, не мога да те издам. Всичко е провал. И аз се издавах сам. Обаче мина 2 години и половина даже, откакто събирам песните. Е, последния дует, примерно с Кристина Митро, той буквално преди 1-2 месеца. Така че ето, има и някаква положителна страна на това, че забавих, защото успя да влезе в албума, както и дуета с Петя Гутиева време. Имам един-два стари дуета с Цветелина и с Мариана Попова. Всичко друго е дълго, не е издавано до сега. С Петя, с Тони Димитрова, с Джина Ивела, тия неща не са издавани. С Лезелиев, единственият мъж в дуета на половинка. Така че в общи линии събирането, даже отрязах 4 песни, трябваше да бъдат 24 трака, но аз ги оставих десетката. Стига да мога да има същата тематика изобщо албума и да ги вкарам в следващия албум, защото още не знам каква ще е идеята за следващия албум. А каква е тематиката на албума? На този е Искрен Петров и приятели, защото защото само приятели са около мене и всички артисти, с които съм правил дуети, са приятели. С някои сме и колеги на сцената, но доста добри приятели и колеги. С други, разбира се, рядко се срещаме на сцената, но пък винаги мога да дигна телефона, кажа здрасти, как си, или пък той. И това кръстих Искрен Петров и приятели. А даже и новите ми приятели, едно детско шлагерно студио, да, от град Варна, които имам някакви песни и те са в албума, благодарение на Дона Цветков, разбира се. Тъй че заобграден съм от хора, които мога 24 часа да им звънна и да съм на мое разположение. Обичам те разкрайно много, но моите чести казвам свободно. Аз си тръгвам. До всякъде в клуба хода, пред теб е целият живот. Менувам любов. Горим, обичам те разкаяно много, но моята чест ми казва Богу. Аз си тръгвам. Две сърца. Моля си ми е тъпро, стои следвам своя дълъг път. А кръга кръжът е вини, истински мъги и сини. И кръвна стомите спорят, море. И вече зная, има ли една бедна, можна има победна. Острова дивна, а не една лиша. И вече зная, има ли една бедна, острова тазна на любота. И остров задава, не една лиша. Кой се пръстреши днес да дойде, с кого ще попееш? Да, това е хубав въпрос, защото в общи линии 70% от хората ги е страх, дори да са вакцинирани, дори да имат там сертификати.
Нас не е страх, не е много. Другата, естествено, голяма част, за съжаление, има и които са болни или по-контактни. Малка част живеят в София и в общи линии днеска би трябвало Кристина Димитрова. Тя ми е голямо по-общо с нея, 4 дуета. Очаквам също Петя да мине и тя не е сигурна. Иначе Джина Иванов, тя е болна, за съжаление. Вили Станева, която участва в болната, също и тя е болна, тя е даже навратна. В общи линии други колеги певци биха дошли, Цецо Радо също дойде, но той не участва в албума. Така че тежка е ситуацията. Ще си купеем с Кристина Димитрова. Мога да изпея и парчето с Тони Димитрова сам да ги изпея, защото Тони също няма да може да дойде. Така че ще има екшен. Разбира се. Албума вече е факт. Могат ли да се го закупят хората? От близо седмица, даже мисля, че повече от седмица, вече е в магазинната мрежа, а най-интересното е, че вече е качено в абсолютно всички електронни стриминг платформи, на Spotify, iTunes, YouTube и така нататък, както може да бъде закупен и в електронен, изтеглен също заплащане в електронен вид, или пък закупен просто не чрез магазинната мрежа, а чрез по интернет закупен физическо тяло на диска. Така че всякакъв вид продажби вече са окей и могат да бъдат осъществени. Може намерение в тези смутни времена да го представиш някъде? Така и страната, и феновете ти из България? Трудно ще е с толкова много артисти, разнопосочни и разнообразни. Така че едва ли ще направя специално представяне. Може би първите ми позволени концерти ще наблегна на песните от новия албум и ще се опитам да насоча публиката към новите неща, но така не виждам как може да се осъществи една така истинско представяне и промоция с концерт, тъй като е много трудно, особено пък с толкова разнообразни артисти. Добър час за целият екип на БГ Радио. Благодаря. И да се виждаме по-често. Благодаря. Аз благодаря на БГ Радио, че ми подаваха ръка, защото те са ни медийни партньори. Така че още веднъж благодаря. То кой друг да е медиен партньор на новия албум? Аз нямам албум от 8 години. Всъщност това ми е даже вече 9 години. Дай Боже по-нататък да са по-често и да има кой да ги купува и да ги слуша. Благодаря ти. Не знаят дали съм виртал.